Здравейте, казвам се Катя Стенова. Здравейте, аз съм Даниела Ангел. Аз съм Тоня Карджова. Аз съм Мария Брянска. И казвам се Веселина Василева. Аз съм Зорца Русева Стоянова. Аз съм Маргарита Георгиева Янчева. Здравейте, казвам се Добрина Харбалева. На 12 години съм и съм от 6 клас. На 12 години в 6 клас. 12 години съм в 6 клас. 12 години 6 клас. 6 клас и на 13 години. 6 клас съм, на 12 години. 12 години съм и съм 6 клас. 26 години съм. Записах се на този курс, за да науча какво е археология и да се науча как да разкопаваме останки, как да намираме останки от миналото. Дойдох тук, за да се забавлявам и да проуча много интересни неща. И се записах на тази образователна програма, за да мога да науча какво е археологията и за да мога да се забавлявам. Записах се на този курс, за да науча какво е археология, да обиколя повечето забележителности, като камъка, мишковнива и клопада. Записах се в този курс, за да опозная Странджа и местата около нея. Записах се в тази програма, за да разбера повече за археологията и да опозная своята планина. Записах се в този кръжок да науча повече за археологията и за местностите около Малко Търново и това е много интересно. В момента аз се занимавам с всичките тези млади момичета от 5 и 6 клас, които се включиха в образователната програма, за да могат те да научат какво е културно-историческото наследство на Странджа планина, какво е открито в нашата планина и какво предстои да бъде открито.